Паралия. Хари Потър лева в края на магия. Бараш ли кажи я? Мистер Попър винаги съм чист в тия. Схеми безкрайни, тя хапнем още гладни. Балкан, айди мой клан, не победи ми. English girl, не Фиона. Отказ печан силиконка. Sorry, бейб, не мога. Квартала мозове и ще ходя. Имам 2% на телефона, с тия 2% правя 2 бона. Има трус, да ведруса пода, има сос. И е топа. Как играеш ти така? Хвана ли да няма да се спра? Твоите пак не са на въртълко врата. Иска снимка, ма не тук за това. Не тук за това. Венес, Стив Кари, толкова с хайп. Виждам бори, аз съм млад, парите ме дърти. Дай върти, дай да се кърти. Паралия. Хари Потър лева в края на магия.